да стана русалка, после писател, после психолог и накрая май се оказах фармацевт. Главната ми цел беше да разуча всеки един медикамент как действа на тялото. Водещото за мен, когато избирах място за преддипломния си стаж, беше сигурността и това да намеря екип, който ще ме приеме и ще се чувствам добре на мястото. Хора, от които ще мога да се уча и които ще ме мотивират да се развивам. Като част от екипа се чувствам много добре приета. Предлагат доста добри условия относно това, че се съобразяват с студентите. Познанствата с хората, защото има възможността да се срещне с хора от цяла България. Най-неочакваното нещо, което научих за себе си, беше колко търпелива съм всъщност. Грижата за фармацевта за мен се измерва в усмивки. В това да помагаш на хората, да виждаш усмивката им, когато си им помогнал. Винаги би могло да има разлика между това, което си представил и това, което е в действителност, но определено моите представи, които имах, се припокриха. Нещо, което ме накара да се усмихна още в първия ден, беше топлото посрещане от колегите. Бабите и дядовците, които ти побутват бомбонче. Позитивния екип и колегите. Ако можех да взема само едно нещо от стажа, то това биха били хубавите спомени. Полезните знания, които придобих. Дързай и това, че веднъж си паднал, не означава, че не трябва да се изправиш и да продължиш напред. Защото аптеката, в която работя и екипа, с който работя, много ми харесват. Екипност. Грижа. Едно голямо семейство.